Здравейте, вие сте с Бизнес среща. Аз съм Таня Кръстева. В предаването ви показваме лицата на българският бизнес, разговаряме за това с какви предизвикателства се сблъскват и какво ги вдъхновява да вървят напред. Днес ще ви срещнем с Страхил Иванов, който е изпълнителен директор на Агенцията за недвижими имоти Явлена. Здравейте, господин Иванов. Здравейте. Много ми е приятно, че сте в нашото студио. Преди да започнем разговора, предлагам да видим едно ваше кратко представяне. Страхил Иванов е мажоритарен собственик и изпълнителен директор на Явлена. Той е председател на Национално сдружение недвижими имоти и Асоциацията на българските оценители, както и член на управителния съвет на ФИАПЦИ. Иванов е лектор на множество семинари и конференции, преподавател в УНСС и личен консултант. Господин Иванов, това, което не чухме във вашата визитка, всъщност е, че вие сте минен инженер по образование. Как от минен инженер попаднахте в сферата на недвижимите имоти? Всичко става случайно. Така както съм бил председател на Националното сдружение за недвижими имоти, както съм бил и председател на Асоциацията на бизнес оценителите в частта недвижими имоти, в ФИАПСИ. Всичко става случайно и е в резултат на посоката на интереси на всеки човек. Така както завърших висшето си образование като минен инженер, аз едновременно с това работих в НИПРОРУДА. Това е един научно-изследователски проектантски институт и 15 години съм работил като научен работник. И това е предизвикателството непрекъснато да търсиш нови неща, да не се спираш и рутината да не те убива, а непрекъснато да търсиш разнообразието, да търсиш трудностите, защото, както знаете, при миньорите трудностите ги има. Дори тогава, когато се занимаваш с научна работа и когато трябва да ходиш в командировки и да обикаляш рудниците в страната и да се занимаваш с една от най-тежките професии в света, тези предизвикателства само те карат да не ги заобикаляш, а просто да ги преодоляваш. Какво ви накара да усетите, че има ниша в недвижимите имоти в България по това време? Това говорим за началото на 90-те години. Една случайна сделка, която направих в района на Каварна, Шабла. Това е 90-те години. Така се случи, че успях тогава за около 24 часа да придобия един имот и след това да го продам с спекулативна, тогава се разглеждаше спекулативната печалба като нещо, което е много лошо. Вече не се разглежда като нещо много лошо. И явно, че в семейството ми беше открита тази моя, то не е точно дарба, тази възможност да вода преговори, да мога да убеждавам, да аргументирам, да навлизам в технически подробности. И много важно нещо е, когато се занимаваш с недвижими имоти, да не се плашиш да четеш документи, а напротив да вникваш в тях. Защо Явлена? Старинно българско име. Все още не познавам човек с това име и много се радвам да срещна такъв човек. Бяхме правили преди около 20 години едно проучване, ако не се лъжа, през ЕСГРАОН. Под 10 човека са на територията на страната дами, които се казват с такова име. Имате вече 25 годишен опит в областта на недвижимите имоти. Как изглеждаше пазарът тогава, когато вие навлязохте в него? Много добър. Изключително добър, защото беше неразвит. И защото можеше да навлизаш в едно ново нещо и да правиш нещата по свой начин, така както ги усещаш, а не така както са наложени в пазара, защото в момента те са наложени от едни правила. И тези, които не спазват правилата, обикновено пазара ги принуждава или да сменят посоката си на действие, или да започнат да се съобразяват. Тогава пазара беше свободен, неразвит и всеки можеше да прави своя собствена концепция в този пазар. Не означава, че имам някакви такива спомени, които да ме карат да искам да се връщам към този пазар, защото той беше пък слаб пазар. Ако сега годишно се правят по 200-250 хиляди сделки, тогава сделките бяха под 100 хиляди и
тогава започваше всъщност пренареждането на собствеността в България. Това беше началото. Все пак следвахте ли някакъв модел, дори отвън, при изграждането на компания? Много интересно е, че 1994 година, започнах 1992 година, 1994 година започнахме изключително силна работа с Американската асоциация на брокерите и това е единствената асоциация, която ни оказа изключително мощна логистична подкрепа по отношение на това как се работи с брокери, как се управляват фирми и как трябва да се организират организациите с идеална цел, които да могат да направят бранш и да се защитават по отношение на пазара и по отношение на държавните регулации. В момента може ли да кажем, че имаме изграден бранш в тази област? Ами, браншът ни е силен. Браншът ни е силен, независимо, че така както е чисто българска черта, имаме две асоциации. Преди 3-4 години беше само една, но имаме изграден бранш. Как може човек да разбере да има изграден бранш, когато има неписани правила, които се спазват от большинството участници и когато има доверие между основните участници на този пазар? Кога навлязоха чуждестранните купувачи на българския пазар? На няколко етапа започнаха и рускоговорящи, англоговорящи купувачи. По едно време имаше много сериозен интерес от страна на израелски купувачи. Традиционно силен интерес има от гръцки купувачи към България. Последните 2-3 години имахме и доста проявления по отношение на турски купувачи. По-малко са от Сърбия и от Румъния. От Германия почти никакви купувачи на пазара на недвижими имоти. Много интересно нещо на пазара на недвижими имоти е, че когато се говори за пазара на недвижими имоти, има една мантра, един навик в българина. Той разбира пазар на апартаменти, което просто не е така. Защото имаме къщи, парцели, магазини, складове, индустрия, не е само апартаменти. Много интересно днес коментирахме с колегите, когато се каже как е пазара на недвижими имоти, растат ли цените на апартаментите, то просто все едно са свързани двете заедно. Различно е. Все пак като цяло този пазар е доста свързан с циклите, с икономическия цикъл. Как се справяте по време на кризи? Кои са най-големите кризи, които през този 25 годишен период с кои кризи е трябвало да се справите? Първото нещо е, че индекса на цените на недвижимите имоти по отношение на покачване или на спад, той влиза в потребителската кошница на Националния статистически институт и дава отражение по отношение на дефлация или инфлация. Това е първото нещо. Второто нещо е, че хората много добре възприемат пазара на недвижими имоти от гледна точка на техните нужди и особено пристрастяването на българина към собствеността. Да имаш собствени имоти, да имаш собствени апартаменти, българина се възприема като богат човек. На първо място той самия, а след това и околните го възприемат като човек, който е с възможности и който е богат. Същевременно недвижимите имоти са тегло. Това е тегоба, това са разходи, това е поддържане. Това нещо го усетиха с пълна сила банките, когато при тях навлезнаха много недвижими имоти вследствие на кризата и те видяха какво е да управляваш десетки, стотици или хиляди имоти. 2007, т.е. 2008-2009, това ли е най-голямото сътресение на пазара на недвижими имоти след 90-та година? Ами 3 са, така както като мантра се използва времето, при което се управляваше от Виденов. След това имаше една азиатска руска криза, при която имаше спад и най-драстичната проява е от есента на 2008, 2009, 2010. Това е най-драстичната проява по отношение на промяна на нагласите и промяна на цените. Защото пазара на недвижими имоти основно се води от нагласите на хората и от купувачите. Преди малко вие това попитахте, каква е връзката между пазара на недвижими имоти и между икономиката. На много места в света се възприема като лакмус. В зависимост от това
какъв е пазара на недвижими имоти, дали е в добра кондиция или затихват интересите, хората разбират на къде ще отиде икономиката в следващия период от време, въпреки че нашия пазар е малко по-трудно предвидим и е по-муден. Тоест промените не стават бързо. На какво се дължи това? Нагласите на хората, нагласите на купувачите, нагласите на продавачите. Нагласите не се променят бързо, ако няма някакъв сериозен катаклизъм. Много интересно, че те се самоинициират в зависимост от средата, в която са потопени, и вие сте виждали, и всичките зрители са виждали по какъв начин хората в един момент започват да се надпреварват, да купуват имоти, въпреки че нямат финансовите възможности, защото имотите ще свършат. Ами няма да свършат. Те не мърдат. Те са на същото място. Нищо няма да се случи, освен че си сменят собствеността. И тогава, когато се пренавие пружината на пазара и хората наистина прекалено много започват да искат да купуват недвижими имоти, а собствениците са увеличили цените, се получава нелогичното надценяване на имотите. За това пренавиване, за което говорите, смятате ли, че хората ги купуват имотите, защото смятат, че сега е момента, изгодната сделка, или са пристрастени към това да имат недвижимо имущество, или го правят с инвестиционна цел? Трите взети заедно. Можем да добавим още няколко характеристики за хора, които искат да се пренесат по отношение на миграцията. Тя може да бъде и вътрешна в страната, и за хора, които се връщат от чужбина, които искат да се пенсионират с американска или с западноевропейска или централноевропейска пенсия и да харчат парите си в България, или за хора, които искат да работят в България, поради причината, че в България имаме великолепен интернет и като скорост, и като достъпност до почти цялата страна, и няма значение дали работят в Антарктида или в Гренландия, тяхната работа те могат да изпълняват от всяка точка, с изключение на дискомфорта по отношение на часовата разлика. Много са хората, които се връщат и които търсят точно това. Но това са само групи, които сглобяват общата картина на интерес. А общата картина на интерес променя цените. Сделките са основополагащи като брой, а не толкова цените. Цените са следствие. Пренавита ли е пружината в момента? Не. Пружината много добре се успокоява последните 5 месеца. Много добре се успокоява и това нас ни радва, че пазара влиза от изключително драстичен пазар на продавача да диктува цените, в един спокоен пазар, който по-скоро отива към пазар на купувача, може би през следващата година. Кой е най-активният сегмент в момента на пазара на недвижимите имоти? Жилища 3 стайни. Апартаменти 3 стайни. Преди 3 години бяха двустайните апартамента с най-висок процент на сделки. В момента това са 3-стайните апартаменти. Да, повишиха се възнагражденията на хората. Ние почти в София достигаме цените от 2007-2008 година. Ако сега в момента средната цена е около 1050-1100 евро на сделка, тогава средната цена беше 1200. Почти в София достигнахме цените от 2007-2008. Не е така, например, във Варна и в другите градове. По друг начин стоят нещата, но София е категоричният лидер по отношение на сделки. Обикновено около 20 000 сделки стават годишно. Какво се случва на пазара на офис площите? Пазара на офис площите е много силен, много разнообразен и много динамичен. През последните години видяхме сериозно преструктуриране на собствеността на офис площите, защото имаме трайна тенденция на покачване на цените и следващото нещо на заетостта. Как избирате вие, ще ви върна малко, как избирате вие имот за себе си и от кога не ви се е случило всъщност да придобиете имот? От кога не ми се е случило? Може би преди 2 месеца. За себе си? Да, често ми се случва, защото това е моята работа. Това е моята работа и това е моето хоби. Аз си харесвам работата. Не търся многото пари, не търся голямата изява. Това е нещото, с което живея и ме кефи. Всъщност, вие продължавате да правите сделки? Няма друг начин. Ако искам да се в кондиция
и брокерите и ръководителите, с които работя, да ме възприемат като човек от бизнеса и като човек, който знае какво прави. Трябва да съм вътре непрекъснато в пазара, но аз не избирам само големи сделки. Мога да правя и малки сделки, мога да правя и големи сделки. Големи означава от 1 до 5-6 милиона евро, а докато малките са апартаменти. Средната цена, между другото, за тази година, скоро правихме един анализ, беше около 95 хиляди евро средна пазарна цена на сделка, на която се случва в София. Как се създава екип в този бранш? Изключително трудно. Изключително трудно, защото компетенциите, които се изискват за един човек, за да бъде добър, да бъде водещ, трябва да познава много добре на първо място психологията, на второ място технологията на сделките, кое, кога, как следва и защо, и естествено правните и техническата подготвеност, които са основополагащи, които без тях просто не може да бъде добър. И много е важно да може да се сработва. Като психологическа нагласа, независимо колко е силен и колко е добър, но той трябва да работи в екип с останалите менеджери, брокери, с останали колеги и най-вече с клиентите. Защото има ли недоволни клиенти, дойде ли криза, екипа няма да бъде в добра кондиция. Тогава, когато нещата са лоши на пазара, доволните клиентите спасяват с контакти и с връщане към агенцията, с която са работили и даже най-вече с брокера, с който са работили. В кои региони ви е било най-трудно да намерите хора, с които да работите? Много е тежък района на Смолян. Много е тежък район, този район на Смолян. Във Видин, естествено, изключително трудно, и в Плевен. Това са трите места. Бяла Слатина също, защото е с добър брой сделки е Бяла Слатина, но същевременно по отношение на кондицията на хората, които са с бизнес нагласа, по-скоро са ориентирани към земеделие. Но това са райони, които са тежки. Между другото, много сериозна изненада е от последните 9 месеца в Смолян проникването на ипотеките в сделките с недвижими имоти отиде към 60%. Тоест 60% от сделките в Смолян стават с ипотеки. За сравнение, преди това как е било? Много по-ниско. Това означава, че банкерите и хората, които работят в банковата сфера, работят много сериозно в Смолян. София е много сериозен лидер, 69%. А общо за страната е 48%. Средно за страната по отношение на пазарното проникване на ипотечното кредитиране към сделките с недвижими имоти. БНБ на няколко пъти призова всъщност банките да охладят ипотечното кредитиране. Забелязва ли се охлаждане на този пазар? Това, което е проблем при ипотечното финансиране, е голямата конкуренция и може би недостатъчният контрол по отношение на финансиране на купувачите. Има случаи, при които една банка финансира купувач с над 100% от покупната цена, което означава, че самоучастието може да отиде в потребителско финансиране, което от моя гледна точка това е риск. Това е риск за банките, които финансират над 100%. Най-трудните бизнес решения, които ви се налага да взимате? Когато трябваше да се разделя преди 25 години с първите хора, първите брокери, които бях взел при мене, не спах няколко нощи, за да как трябва да го направя, защото аз преди това не съм ръководил хора. Аз си бях научен работник и сам си работех. Естествено, бяхме в екип, но не съм имал подчинени и да се разделиш с някой, да го оставиш на улицата, ми беше много некомфортно. А в начина на управление има ли промяна в начин на управление на този бизнес преди и сега? Има промяна по отношение на мащаба, защото ако сега сме няколко стотин души в агенцията, в началото започнахме около 10 човека. И всяка една степен в управлението изисква различни компетентности и различни хора, с които да работиш. Ако преминеш от 10 към 30 души едно,
Над 100 човека е друго. Ако минеш над 200-300 души, по съвсем друг начин стои начина, по който трябва да ръководиш, да управляваш, да контролираш, организираш и обучаваш. Дигитализацията на този бизнес на дневен ред ли е в момента? Изключително сериозно. Много внимание се обръща при нас в агенцията по отношение на сайта. За миналата година това беше сайт номер 1 в България, като за агенция за недвижими имоти. Следващото нещо е от последните 4 години работиме по собствена CRM система, която се развива непрекъснато и се добавят нови блокове и пакети, които да улесняват работата на хората, които работят в агенцията. Да, много е скъпо, но за момента мога да кажа, че си заслужава. Няма да пропусна възможността да ви помоля да дадете няколко ценни съвети. Вие преподавате бизнес преговори. Ценни съвети, които бихте дали при водене на бизнес преговори, защото нашата аудитория е в тази област, така че... Никога не отивайте на преговори неподготвени. Трябва да знаете с кого ще седнете да преговаряте, какво той цели, какво вие целите. Един изключително сериозен анализ преди преговорите. Второто нещо, усещайте, когато отидете на преговори, това се отнася и за вас, и за всеки, който иска да преговаря. Усещайте и хващайте всички знаци. Когато сте подготвен за преговорите, знаете какъв човек е срещу вас. Усещайте всички знаци, които идват като излъчване от другата страна. И третото нещо, ако нямате достатъчно компетентности в определена сфера, поканете човек, на когото имате доверие. Дали ще бъде юрист, дали ще бъде приятел, дали ще бъде само за физическа подкрепа до вас, да не сте сам, а дали ще бъде за втори поглед по отношение на случващото се. И хайде едно четвърто нещо, когато не сте сигурен, не взимайте бързо решение. Ако не можете да смятате бързо, по-добре го отложете. Любима книга? Много са. Много са книгите. Последното нещо, което е Шеги и закачки. Една книга, която наистина страшно много ме разтоварва. Много ви благодаря за интересният разговор, господин Иванов. Благодаря ви аз за поканата. Благодаря и на нашите зрители, които бяха с нас. Ще се видим отново на следващата бизнес среща.